Диди! Диди, здрасти! Как си, Диди? Здрасти, Милки! Какво има, Диди? Ами, за мен едно фрапучино. Ти какво искаш? За мен един портокалов фреш. Може ли едно мафинче? 2 мафинчета, Да. но без глутенови. Моето може да е глутеново. Какво има, Диди? Не знам. Да не те е разстроил. Не знам, Милки. Аз искам да дойда да сравни тези два косъра. Как не те е срам? Седни. Ти нямаш ли Седни. достоинство? Добре, всичко ще ти как обясна, седни. ти да направиш това нещо? Ти въобще имаш ли достоинство? Ето това. Ти защо трябва да ги експлоатираш като яйца, кукутки? Това не мога да разбера. Това не мога да разбера. Диана, седни си. Диана! Ще ти обясна всичко. Какво ще ми обясняваш? Седни. Аз няма да те лъжа. Той няма да дойде, ти ме излага достатъчно там с... Айде, въобще искам да говоря. Добре, мъжа. Една дума и съм уверил и ти вече. Добре. Правихме неща с мъжа ти, но не беше по ножност. Че бил пред някаква болест, много опасна и единственият начин да бъде спасен, ако някой го освободи, ако ме разбираш. Аз бях там. Бях до него, докато ти къде беше? В пералнята. За 2 смени. Какво правиш там? Сигурна ли си, че переш дрехи, а не нещо друго, бръсница? Как не те е срам, как не те е срам? Знам, че от толкова години работиш там, но... Мой готско перушинения цар. Ама скъпа, ти вече си възрастна. Не знам как очакваш да имаш деца. То беше крайно време той да усети нова почва. Да ти кажа, аз ще ти платя кафето. Добре, ето казах го. Не ми искам да ми платиш кафето. И кекса, от мен е сметката. Не искам да ми унижаваш пред целия ресторант. Ти вече се унижаваш. Вади си думите назад. Ще Вади вървя си назад. думите назад. Аз съм Зодия Риби, не вървя назад. Готско не е такъв човек, Готско вади е си думите насилник. назад. Изнасилвач по-скоро. Вади си думите назад. Мръсник. Къде се намираш? Сега ще какво? Да, благодаря, беше за мен. А така, да ти се види оранжевата кожа. Портокалният сок е същия нюанс като тебе. Това става, като не носиш крем за ръце. Крем за ръце, че си ефтина си.